Аз просто те обичам и това мигът поражда в нашите ръце и топлина, и приказна омая, и все потихи са безшумните нозе. Аз просто те обичам и това е, дори да имам шанс за друг живот, на теб ще посветя душата нежна и тази тайна гарчаща любов. На теб ще посветя душата нежна и тази тайна гарчаща любов. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Март, вие слушате предаването Нощен хоризонт, а чухме преди малко песента Просто те обичам. Защо? Защото гости тази вечер са Вили и Краси Гиомезови, познати като дует Шик. Добре дошли! Добре заварили! Добре заварил, спасен! Темата за любовта ли е водеща в вашето творчество? Определено! Определено е! Това е темата. Семейна... свързана е с обичта, с семейството, с децата. И тъй нататък. За какво друго да пеем? Ако не за любов. И това е вечната тема. Ето, ти сега се оказа, че си млад човек, и вече имаш семейство, дете, съпруга. Ето, за какво да живее човек друго? Всичко друго а е ти преход. Не говори така, може да си има Така ли? Аха, обожателки. Добре, не, изложи се. И да не знаят. Много ми е приятно, че тази вечер сте тук при нас. След малко ще говорим за любовта, за приятелството, за живота въобще, но преди да започне нашия разговор, искам да ви дам книгата «Музика и текст» на предаването «Нощен хоризонт», в която всеки от гостите продължава изречението «Въпреки всичко». Давам ви я и помислете, в края на предаването ще чуем как бихте продължили изречението «Въпреки всичко». Коя е последната ваша песен? Която сме направили, искаш да кажеш. Да. Ами ние имаме доста последни, защото приготвяме един албум, който да е най-доброто като наше творчество и искаме да бъде с два диска вътре. Едните песни ще бъдат чисто нови, съвсем нови, а другите са най-добрите ни песни през годините. Въпреки че първоначалната идея не беше такава, беше да бъде двоен диска, в един да има 8 нови песни, горе глупости, 8 от златните ни песни и да кажем, примерно 2-3 нови да бъдат като поздрав за нашите почитатели, да има и нови песни. Как ще се казва албума? Мислили ли сте? Не, ще ни помогнат за... Нека да стигнем да свършим, да теглим чертата и ще ни помогнат и за оформление на албума и за заглавие, всичко останало. Аз лично не съм мислила, но... Та новите песни станаха вече доста повече, не 4-5, а станаха, ще станат може би 10. Това всъщност е един съвсем нов албум от 10 песни. Може пак така ще разпределим 8 стари и 5 нови. Говорили сме с нашия приятел Игор, който иска да ни даде идеи за заглавието на албума и за още как да се казват нещата. Много мило. Знам, че Игор Марковски е режисьор и на една от последните ви песни «Ангел в нощта». Той е сценарист, по-точно Игор. Той прави това видео всъщност като продуцент.
Режисьори са Васко Стефанов и Стефка Николова. Е едно много хубаво филмче. Бащата, който е с малкото момиченце. И тази песен се харесва и заради видеото, предполагам, което е. За песента ще говорим след малко. Аз тук съм ви приготвил един подарък. Един ангел. Ангел в нощта. Подарък за вас. От екипа на предаването Нощен хоризонт. Звукорежисьор е Георги Бангиев. Музикален редактор Христина Янкова. Радвам се, че ще бъдем заедно. Приятно ми е. Спас Крайнин. Краси Гиомезови, познати като дует Шик, са гости на предаването Нощен хоризонт. Ангел в нощта чухме. Само да кажа на нашите уважаеми слушатели, че тази седмица песента Ангел в нощта зае достойното 10-то място в класацията на БНР ТОП 20 и тя се придвижва напред в тази класация. Историята на песента каква е? Ми от 20 песни не е лошо 10-то място, да те призная честно. Златната среда. Въпреки че Игор Марковски, който е продуцент на видеото на тази песен, беше написал преди няколко дена, че директно влиза на 6-то место в БНР ТОП 20, което е значи малко нагоре, но сега пак ще се засили, може би.
Ами това е една песен, може би от преди 10-15 години, когато измислихме с Пламен Тотев, нашия приятел и колега. Аз измислих музиката и той направи стиховете. В началото той даже сега ми припомни, той е много паметлив, сега ми припомни, че в началото демото е било в по-бърз вариант, но даже с Вили преди няколко години записахме тази песен в наше изпълнение вече в по-бърз вариант, който също не е лош, но прецених, че по-добре ще бъде да бъде в балдичен и мисля, че така постигнаме някакъв ефект. Хората доста я харесват песента и много се гледа в интернет платформите. Много подходяща за нощта. Точно, точно така. Някои хора казват, че така малко им е тъжно с този стих, но че много ги докосва, кара ги да плачат или да мечтаят нещо от този род, което е много мило. А клипа къде е сниман? Само да кажем на онези, които не са го гледали, че там има едно дете, което прилича наистина на ангел, да. С баща му. Тя играе страхотно, да. Майка е загинала нещо от този род, но ние не сме участвали в видеото. Игор го направи като филмче. Той всъщност повечето песните как ги прави много хубави. Даже някой път ги прави черно-бели. И това детенце наистина е много сладко и много естествено играе. Самотен баща, който след смъртта на съпругата си се отдава на лекарствата, да не изпитва нищо, да не чувства нищо, но в един момент... Не забелязва детето си. Да, не забелязва нищо, да, детето си. И тя се скрива един ден в гардероба и той тогава осъзнава, че какво би загубил след като я няма и почва да я търси. Тя... го намира, прегръща го и вече... Но тя играе фантастично, да. Тъй, както и самия актьор. А актьорът Велислав Павлов? Да. Да, страхотен. Много хубаво играят, много хубаво двамата. И самата идея на Игор като сценарист е много хубаво, както на режисьорите. Предполагам, че някъде в София, но не съм присъствал на снимките, което няма нищо странно. Краси, ти си писал десетки текстове на песни, не само за дует Шик, но и за много известни. Не, по правилните текстове по-малко съм писал. Но да. Музика си писал. Да, Много. А между другото, преди години съм писал някакво текст, но нямам претенция, съм някакъв поет или текстописец. Даже Вили ми кореше в началото, но има една песен Не мога без теб се казва, която е най-гледната наша песен в YouTube, което значи, че все пак по граматика съм много добър българска граматика, така че явно това ми е помагало да измисля някакви думички, дори и да са по-тривиални. Ще си говорим за колегите и за какво те вдъхновява да пишеш музика, текст, но вие двамата как се запознахте? Аз, помниш ли? Подготвяйки се за разговора, изчетох много ваши интервюта, изгледах много ваши интервюта, но някакси този въпрос ми обягваше. Не, как се запознахте? Да. И сега ти интересно да разбереш. Запознахме се в група Домино. Аз вече бях в състава на Домино, а Краси беше войник. И Гого беше го открил. Явно усетил музикант лъка му, въобще качествата му на музикант, защото той вокалните аранжименти на групата преминаха в неговите ръце. И той го доведе веднъж. Ние работехме в хотел София, тогава се казваше, а сега е Радисън, мисля. Нещо такова. Да. Без реклама, моля. И за първи път, голяма работа сега. И за първи път Гого го доведе да ни го представи, запознахме се. Това беше първата ни среща. Аз бях свободен, вече отказал. Така ли? Да. Така ли? Добре, извинявай. А толкова разговорлив ли беше? О, той много приказва, но аз се научих и от него и аз почнах да приказвам много. Сега се научи. Ами, той по принцип е доста приказлив човек, но аз когато нямам настроение, много мълча. Да. Да. Аз съм много контактен. Той е много контактен. С всички хора. Няма човек, с който да не се заприказва, да не намери тема за разговор. И с непознати. Така, за как говориш с непознати хора? Ми викам, слизам да налия бензин на някаква бензостанция, няма да казвам, нали, марки. И човека се е изморил цял ден с пистолет, и аз го заговарям нещо, нали, че има вила, викам, и ние има някаква къща, така. И тя каза после, как говориш с непознати хора? Ми викам, това ни отличава от животните, че ние може да говорим, може да разсъждаваме. Въпреки, че животните са по-благодарни. Всички сме хора. Да. Няма значение. Така. Какво работиш? И като срещна в онзи ден Вили, заговори ли я? Аз бях каменел от нея да красота. Тя така ме погледна малко. И трябваше да изчакам 4 години. Така, цели 4 години. Да се залюбя с нея. Може би тя има някакво желание да се залюбва с мен. И така. Тото е било описано да става, е станало и така. Да, така беше. Да. Колко години вече?
И ми заедно сме 35 години почти вече. Сега ще стана 35 години. А сме бракосъчетани. 33 години станат. Никът се зарубихме, 2 години по-късно. Направихме семейство 88-а. И така, тази година ще стана 33 години. Сега по-младите като мене ще попитат какъв е ключа за такъв брак 33. Трябва да гледате в една посока с твоята дама и да се харесвате. Любовта няма да е като първия ден и като първия месец, първата година. Децата няма да ви задържат заедно, ако вие в един момент започнете да не се харесвате или да се дразнете един от друг. Но в едната посока, ако гледате, дори без значение, че ние работим с Вили в една съща професия, трябва да си оставите лично пространство и свобода и много неща. Прескачате трудностите. Партньорството е много важна дума. Трябва да сте партньори, а не един е да забива нож в гърба на другия и така. Това ли е житейски урок, който научихте двамата един от себе си? Така ни е било описано. Ние не сме се... Той живота те учи на много неща. Но така в трудностите и във всичките ни препятствия, които са били пред нас, сме гледали да оцелеем. И то да оцелеем двамата, не единия. Какво казва жената в общината, в която бракосъщава с твоята съпруга? Прямо казва, че в бедност и богатство ли, ти се жениш за този човек или се омъжваш да бъдеш партньор с него до края на живота си. Нали? Почнеш да сменеш първи, втори, трети, пети, всеки следващ бъде може би по-лош. Има и варианти в втори брак, който така не е неуспешни, но по-голямата част просто, ако ти не можеш да правиш компромис с този човек, с който си бил в първи, няма да можеш да правиш компромис и с втори. И накрая ще окажа, че може би някои от причините са в теб, а не в отсрещната страна. Ето сега, изминалата година беше една много трудна година, особено за хората на изкуството и хората от музикалния свят, заради този COVID-19, коронавирус. Много от вашите колеги си останаха вкъщи, други пък загубиха работата си, препитанието си. Как се оцелява в времена на пандемия? Ама те всички загубиха работата си, не само някой. Ами, специално ние двамата оцеляхме и оцеляваме, просто ние не се страхуваме. За мен това е един грип и нищо повече. И винаги съм го казвала. Хората не биват, страхът не убива. Ние имаме една много хубава песен по стихове на Евтим Евтимов и там се казва: страхът убива, бавно ни убива, а после ни превръща в подлеци. Така че той го е прозрял още преди тази пандемия в кавички за мен. Но всеки сам решава. Но ние казваме, не се плашим, не се страхуваме. Вируси ще има винаги и те продължават вирусите. Сега сме все пак март месец. Вижте, днес има сняг. Така че ако човек... Не трябва толкова... Може би много хора знаят, че депресията също убива. Човек като се депресира, че не го харесват или не му харесват музиката или разни други неща, депресията също ти смачка всички органи и ти лека полека. Така че, плюс това сега нали, много се плашат и възрастните хора, цял ден по медиите се пускат само информации за вируса и за ваксините сега. Ми те възрастните хора, кое му става? Деца жълти се борили да работят и сега изведнъж да ги смачкаш тези хора. Сега вече виждам, че има разнобойни посоки и за самите ваксини. Днеска гледах и телевизия. Нали, много хора, които са записали, казват, не искаме с тази ваксина. Е, какво ще стане сега? Днес отпуска 4 милиона за цял Европейски съюз, деца не знам колко милиона държави. Така че не са ясни нещата и може би понеже за първи път случва такова нещо, самите правителства не могат да вземат, може би, адекватни решения. Питам ви не за друго. Спряхте ли да творите? Макар и вкъщи... Не, ние си направихме албума. Как ще спрем? Нали, това ще ни погуби точно. Напротив, записахме си новите песни. Краси има да довършителни работи на едни последни две песни. И не сме спрели нито да излизаме навън, нито да се крием вкъщи, нито да това. Записвахме, работихме си. Имаме две кученца, с които аз съм много щастлива, защото благодарение на тях излизам доста често навън, разхождам се, до нас е Северния парк. Така че, благодаря на Господ, така оцеляваме. Виждаме, че и други наши колеги, аз направих няколко песни за други наши колеги, също опитват да работят, да правят някакви песни в този смисъл. А иначе, събираме за парти или за концерти, хората много са наплашени вече, медийно, и те самите хора не искат да се събират много. Знам, че има и глоби от правителството и от Министерството на здравето и много хора си пазят и хляба, ресторанти, хотели и така. А сцената липсва ли ви? Много. Много. На мен лично. Изведнъж секна всичко.
Даже имахме поети ангажименти, които бяха навън в градчета по-малки, на площада, и те и от тях ни лишиха. А хората да, общуват ли с вас по алтернативния начин? И в интернет, през телефон, обаждат ли ви се? Ами наш колега е направил такъв сайт и ако желаят да, как се казват, такива видеоконцерти. Еми, Любо, нашия приятел, от Любо Савов от Deep Zone Project, те са ни комши в Надежда, много готини хора. И той ми каза, че са направили такъв сайт за онлайн концерти. Даже го предлагат цял свят и в Америка за българи, и в други държави, и в България, разбира се. Имаш си парти, си правиш някакъв рожден ден или на детето. Малко е такова, как да кажа, стерилно е с тези монитори, дето се гледат, нали? Но явно има хора, за всеки вакс има пътници, всяка стока си има купувач. Така че има хора, които има кеф и които не искат пък така да пропуснат това събитие, което те имат в живота си. И щом те са щастливи, ето, предлага се една услуга, тя се купува. Аз ви предлагам да продължим след музиката, която ще чуем, още една ваша песен, Където няма студ.
Вили и Краси Гиомезови, дует Шик, са гости в предаването Нощен хоризонт, където няма студ. Къде няма студ? В нашия дом няма студ. Пуснали сме радиаторите на тока. Да, така е. Ами, няма студ в сърцата ни. Аз преди малко, нали, говорихме, че Краси е много общителен, много така топъл човек. Не е лош човек, никакъв случай. И допускаме така хората до себе си, приятелите си, имаме много приятели, така че студа се стопява в такива моменти, в контактите с хората. И не харесваме хора, които са по-некомуникативни, по-велики, по-незаменими, единствени и така. Трябва да комуникираме повече. Да кажа само две думи за песента, която чухме. Това ще да те попитам, каква е историята. Да. Ами тази песен направихме 2002 година, когато правихме на поредния си албум тогава. Имаше една дама, която вече не е между нас, Дошка Банева, тя не помогна за самия албум. И тази песен, бяхме направили 9 песни за албума, а ние обикновено сме такива стандартни, правим 10 песни. Защото има наши колеги правят по 15-20 песни, това е много материал, фър. Вили Сема кори последните години, че много ги цеда нашите песни, много ги стискаме. Но песни не се правят лесно. И тогава липсваше 10-та песен да завършим албума. И имах аз идея за там, от първите песни от албума, викам, тази ще бъде хит, тази ще бъде хит, нищо подобно. Тази песен сега, която чухме, където няма студ, тя преобърна целият албум, стана заглавна на албума и албума се казваше, където няма студ. И от ден днешен на различни генерации хора я харесват, не знам, защото тя постихва на Пламен Тотев, нашия приятел, който преди малко говорихме за Ангел в нощта. И така, божа работа, всяка песен си има съдба. Казахте приятелите, обичате комуникативните хора. Какви черти трябва да притежават определените хора, за да ви станат приятели, освен да са комуникативни, да са откровени, да са истински? Точно. Ми то си... Те са флуиди, които са във въздуха и когато срещнеш даден човек, с него, примерно, можеш да говориш, можеш да контактуваш. Има хора, с които се капсуловаш, затваряш се и край. Мълчиш. Имало ли е разочарования през годините? Е, имало е, разбира се. Наранявания? Много. Това е нормално. Аз мога ли да споделя една мисъл на, може би, най-големия инвеститор в света, Уорън Бъфет, сега Бил Гейтс, той е по богатство. Така човек на достолепна възраст, който скоро четах една негова мисъл. Той казва, че когато... Той, разбира се, прави срещи с милиони хора от цял свят, като е голям инвеститор. И казва, че когато прави срещите в човека, с който има среща, гледа три качества. Първото е дали този човек усреща има интелект, дали има идея въобще, колко му е мозъка. Второто качество е много важно, дали има енергията, пък ако има той идея да изпълни тези планове, които има. Но казва, трето качество е най-важно, то е почтеността. Казва, ако няма почтеността в този човек срещу мен, казва, първото и второто качество аз не ги търся и не ме интересува, ако човека не е почтен. По повод за това дали има наране, логично е, всеки човек извървява различен път в своя живот, но винаги сме били противници на приятелства, които са само по интереси. Казва, че има вечни интереси, а няма вечни приятелства. Нищо подобно. Има приятели, с които нямам интерес. Меркантилни приятелства, просто за нещо, заради нещо. Ако човек е на някакъв държавен пост или е по-заможен, защо трябва? Утре, ако той не е заможен, няма ли да си вече приятел с него? Хората не се различават в това отношение. Та това е нашето мнение, дали има приятелства, какви хора харесваме за наши приятели. Скромните? Скромните приятели? Да. Ще кажа защо питам. Защото се изумих на едно твое откровение, Вили, в едно твое интервю. Казваш, аз като се приготвям за концерт и отивам някъде, нали, облякла съм се хубаво, тръгвам и бързам да се кача в колата, защото ми е неудобно. Виждам, нали, хората как живеят. Да. Ние живеем в така района ни там, в Надежда. Хората са съвсем така обикновени, нормални, няма някакви с титли, титуловани, с... Много богаташи и те нататък. Да. И ние винаги сме в очите на тези хора. Колкото и да не ми се иска, но е така. Въобще и ако кажа нещо, после ме цитират и... Да. Но аз не го приемам това. Те знаят, че аз съм приятелка с всички. Спират ли ви по улиците? Аз с него не искам да ходя по улиците, защото той него го разпознават. Аз... Като си вържа така... Какво казват? Краси, какво ти казват хората?
Виж какво, приятели мои, ние сме толкова естествени като изглед и като вид, както виж, като комуникация. Все пак днес се запознахме с теб и с Жоро Бангиев, нашия звукорежисьор. Трябва да са по-нормални. Преди малко метах репликата, че аман от велики и от незаменими хора. Всички сме нормални. Един е кара такси, другия е лекар, ти си водещ на предаване, ние пеем, други свирят и така. С нищо не се отличаваме, ние не вървим с някакъв въртолет, така ние двинуваме с някакъв... Ние сме с нормална колеса. Хубави думи ни казват, спорт. Бих допълнила. Казват ни, че харесват нашите песни, което за мен е най-важното, че песните били много мелодични, с хубави текстове и това им доставя удоволствие. Виждали сме и на сцените, като сме пяли, хора плачат от вълнение. Така че за мен това е наградата. И винаги са ни спирали добри хора. Аз нямала съм сблъсъци. Може би основното, което да обобщи, това, което Вили каза и което аз казах, че не се вземе на сериозно, ние сме като всички останали хора. Това е нашата професия. Е, някой път слагам костюма, парфюма, колата, пал, отивам пея някъде, но аз не се различавам от хората. После често, когато да кажем заведение, някакво партия, друг, сядаш тези хора, те искат да запознаят, сега да поговорят. Никога не сме се вземе за някакви популярни хора или някакви звезди, пък даже ни притеснява вниманието. Да. Но така е професията просто. Тя е показна професия, медийна е. Хората обаче обичат музиката. Вие обичат шлагерната музика. Онази музика, която докосва сърцето. По-голям брой пущатели, разбира се. Щом сме толкова години на сцената, значи наистина я обичат. В този смисъл, отказвали ли сте текстове, които са ви били предлагани? Имали сме такива случаи, те са били редки случаи, но някой път, да кажем, текстът ни кореспондира много с музиката или обратно. Аз често като автор на музика, който повече музика пише. Трябва ли да минава през вас, да го преживели този текст? Не сме търсили точно. Той все пак ние пеем повече за семейство, за любовта, но често в стихосбирки, да кажем, Евтим Светлана памет, бяхме приятели с него, той почти всяко негово стихотворение ставаше за песен. Той имаше страхотни стихове и много така наредена, премерена реч, четиристишия, няма по-дълго изречение, другото по-късо. Всеки негов стих ставаш за песен. И често той ми подарява стихосбирки, разбира се, с автограф, много близки приятели бяхме. И си казваме, е, това стихотворение, каква песен стане, страхотно, това е, виждам хита в това стихотворение, почвам да го правя и нищо не става. Казвам, това е тривиално, това съм го правил, нали? Говоря като музиката, като симбиоза между музиката и текста. Така че не сме връщали така текстове много, но има така два-три такива случаи сме имали. Въпреки че винаги има начална оговорка с човека, който прави, често са правили повече текст по моята музика и ние се оговаряме все пак, за кой искаш да пееш, за празници, за делници и така. Случвало се обратното, първо музиката и след това текста? Да, аз съм правил също и песни по стих, по готов стих. Така ми е една песен, която се казва като стара икона по стихове на Дочка Банева, която преди малко спомнах в нашия разговор. Ще чуем и нея по-късно. Да. Тя стана от раз просто и така. Да. Добре, аз ви предлагам, понеже си говорим за музика, да послушаме малко музика. Песента е Вярвай ми. Труден ден, ти си до мен,
Вие слушате предаването «Нощен хоризонт». Гости тази вечер са Вили и Краси Гиомезови. Мислили ли сте как би се развил живота ви, ако не се бяхте занимавали с музика? Това е моя сбъдната детска мечта. От малка съм организирала в двора пред къщата Златни Орфей, всички такива класации, така че... Публика имаше ли тогава? Е, децата. Махалата, да. Махалата, да. Организирала го сама и то без спонсори, спасно задвижи, без... С помощ какъв ентусиазъм, да. Да, да, да. Краси. Сега, аз го кажа, видиш, кай, че повтарям ненто, което аз от малък съм започнал. Майка ми пеше народни песни в Бургас и започна да свира на акордеон на предучилищна възраст и той пътя беше предопределен. И сега стана композитор и голям акордеонист. Аз и до ден днешен продължавам да свиря акордеон по много наши по-песни и с Весели Мърв, нашия колега, с който работи много години, и други мои песни. Акордеон е един много нежен инструмент. С какво друго да се занимавам? Даже не ми е минало през закъла, след като дойде демокрацията в България, да сменим професията и явно Господ ни обича, още и ни пази, ни праща някаква работа, за да може да се издържим сами, защото без финанси не може. Нямаше ли моменти, в който да си кажете, бе, стига толкова вече? Приключвам. Не. Е. Вили приказва по интервюто време, че тя се отказва. Не, няма такива работи. Продължаваме напред. Аз имах такъв период. И то беше някъде около 2003-та. Имах такъв период, не ми се работеше. Не знам, нещо бях огорчена, като навлезе поп-фолка в България. И тогава си казвах, няма смисъл. Но дочка беше наистина тази жена, която каза, да не съм чула повече да говориш така. Трябва да работите. Вие сте еди кои си. Трябва да работите. И отказа, днес сме при теб. И ето сега, да. Ще стане дума за тези моменти. Вили и Краси Гиомезови са гости на Нощен хоризонт. Останете с нас и след новините в един ще продължим разговора с тях. А сега слушаме песента «Такава любов». Тази наша любов е такава, въртележка от слънце и мрак. Всяка среща ни раздалечава, а раздялата в любва ни пак. Нелогична любов, ненатейна, тя деня ни обърква за час. Ала ние не можем без нея, пък и тя май не може без нас. Такава любов би отписал от живота си без послеслов. Но живот без любов няма смисъл, па дори без такава любов. Нелогична любов, ненадейна, тя съдбите обърка за час. Пък и тя май не може без нас. Ту усмивки, ту рани оставя, ту пристига и сбива се тя. Тази наша любов, да такава е тя, като всяка любов по света. Ту усмивки, ту
наша любов е такава, като всяка любов по света. Не мога без те, върни се ти. Не мога без те в моите дни. Не мога без те, къде си ти? Едничка надежда в моя живот. Всичко започна случайно. Бяхме с теб само познати. Първи се влюбих в теб аз, но всъщност ти беше първа. Погледнах те с топли очи, поканих те с нежни ръце, прегърнах те с моето сърце, да ти кажа, че тебе обичам. Без теб, Вили и Краси Гиомезови, дует Шик с гости на предаването Нощен хоризонт. Без кого не можете вие? Е, не можем без хубавите неща. Те са много. Не можем без децата си на първо място. Защото те са много важни за нас. И един без друг може. Един без друг не можем. Без любов без не можем. Без работата си не можем. Много неща са. Без музика? Еми да, без музика, без работа. Да. Това е нашата. Аз не я приемам като музика, като работа. Споменахте децата. Да си поговорим за тях. Две прекрасни деца имате. Вече доста големи. Пораснали, самостоятелни. И живота е техен.
Момче и момиче. Момче и момиче. Всеки си бяга в неговата пътека, Никола и Рада, с 2 години и половина разлика са родени. С много любов са отгледани. Трябва да ги възпиташ, да ги финансираш. Много неща са, не само да ги имаш децата и само да ги финансираш. Трябва да дадеш много любов, да ги образоваш, да им покажеш и българска граматика, и български език, и българска музика. Много от нещата са, защото много хора подценяват тези неща, те са много важни за една нация. Да, Краси много държеше да са грамотни. Специално с български език, макар че те вече знаят, нали, тя дъщеря ни владее испански, то граматически и английски, здраво говоримо, така, да. Английски, нали, сина ми си да ми е учил и японски, така че той държеше на това да граматически да са наясно. Как успявахте да ги възпитавате, да ги образовате в това динамично ежедневие, което има всеки музикант? А пък още повече вие, защото дуетчик са дуетчик. Ми не сме ги оставили. По принцип, доста сме ги водили с нас по концерти. И те бяха послушни деца, кротки деца. Бяха свикнали да пътуват с нас, да? Бяха свикнали, спяха отзад на седалката. Но и ние така бяхме и по-спокойни. Имало и много тежки моменти. Сина ни беше се разболял, повръщаше и така нататък в колата. Бяхме в... Тогава бяхме на турне. Да, на турне и не можем, да. И не можем да го оставим. И беше доста трудни моменти. Но... Ай, той после Ники го питахме, така в годин сега сетих да се посмеем. Питахме дали иска да станем музиканти. И той казва, може, но само, нали, в студио, само студия музикант. Мисъл, не иска да пътува. Той се беше напътувал, мили. Рада по-малко е пътувал, но Ники пътува много с нас. Проявяваха ли интерес към това, което правите? Вие сте ги водили, те са били деца. Смятали са го, може би, като играя. Не са показали дали имат интерес към нещата, които правим, но със сигурност ги знаят. То не може да не ги знаят. Не са били никога нарцистично настроени и така. Аз така усетих, когато ни бяха сега последните концерти в зала Арена Армеец и видях така вълнението на сина ни, нали, към това наше мероприятие. Така много се го беше приел при сърце. Нали, мамо, всичко ще бъде наред, не знам какво, защото аз направо бях не знам къде от притеснение. И даже, нали, знаеш сега, те може билети да са продадени, но той беше навън, а аз съм вече вътре, облечена, и викам, Ники, мамо, идват ли хора? И той ка, много, мамо, и рейсови идват, спокойно. Така че, не знам. Явно са преживявали нашата професия. Да, той е логично. Те знаят много неща. Аз дори скоро с него си говорих с дъщеря ми, нали, как да управляват пари, ако имат някакви малко или повече, кое е приоритетно в едно семейство, както и с българската граматика. Всяко домашно се проверяваш. Всяко става в България. Много министерства питат, знаеш ли английски, компютърна грамота съм и български, кой ще знае, да не използвам други изрази тук. Така че децата са се учили от малки на това и то това нещо се набива много години. Да не бъдат конфликтни, да не бъдат арогантни, да уважат и останалите, с които учат учители и така. От малки трябва да ги учиш на това нещо. На теб това ти предстои сега, така че трябва да си много настоят. Те първо предстои. Аз разбрах, че с сина, с Никола сме на една възраст почти. Да. Ти си между двамата. Ти си 94-та, те си 93-та, 95-та. Ти си 94-та и така. Това е много важно да го възпиташ, дето от малко да го захванеш, да го обучиш много неща и, разбира се, най-важно да му даш много любов. Без любов нищо няма да стане. Но на децата понякога им тежи, когато родителите им са известни личности. То не им тежи, а просто при нас е било притеснение. Mm-hmm. Сина ни винаги така, никога не са парадирали, да кажат, макар че винаги са казали, вие понеже сте син или дъщеря на еди кои си, за това, примерно, ако нещо. И това нещо го е притеснявало много. Имало ли е смешни моменти с фамилията Гиомезови? Ами... Аз помня един случай, той започна да учи в вече, как се казваше, средното... 18-то училище. 18-то училище, да. И в класа са били двама николовци и тя пита госпожата по музика, Никола, и те вика, веднага знам, че за мен е, че ще пита, нали, обаче, нали, той казал, кой Никола? И тя казала, ми Гиомезов.
И вика, аз станах. И тя ме пита, имаш ли нещо общо с композитора, с музиканта? И аз викам, не. Така че до там и те започнали да се смеят децата съответно. То така. После по телевизионни предавани иска да снимат дъщеря един път. Тя се скрие. Да. Викам, бе, как? Що трябва да ги снимате си? Да ги покажат. Защото те наснимат някои предавания, после пуснат една десета от това, което са наснимали. Няма смисъл. Няма това смисъл. Да. Да ги представяш децата. Всеки си има негова професия, негов път и така. Говорихме си в предварителния разговор, като се запознавахме за фамилиите. Моята е странна. Гиомезов, каква е историята на тая фамилия? Знаеш ли? Ами тя може би от рода на баща ми. Той много малък са го дали да огрея. Друго семейство даже не са го усиновили тогава на времето. И той всъщност, даже сега майка ми ходих да видя тези дни до Бургас, и тя ми каза, че той до 18 години се е водил с фамилията на тези хора, които са го отгледали, другото семейство. Но вече тогава, като навърши 18 години и в АЕС Грано там в общината, му изнамират и разбира, че той се води Гиломезов. Никола Маринчев Гиломезов. И казва, че Гиломез е турска дума, тя е значи намръщен човек, пък аз не го не съм... Ти изглеждаш много усмихнат. Да, да. А Гюл, самата дума, пък Гюл, знаем, че е роза, трендафила, лели си, гюли си. И така. Нещо от този род. А нещо при мен, от този род. При мен в... Нали, имам доста приятели в Фейсбук и беше ми писал един господин. Госпожо, страшно сте чаровна и хубава дама. Ма защо тая фамилия? Гиломезов, нали той? Какво да му отговориш? Та беше предотказана от фамилията, ама не. Нали? Ама не се отказа. Тя е много бъркана фамилия, както днес си говорихме с теб предвидете на разговор. Гюзелев, Полимезов, Гюмбезов, каквото е. Но когато става въпрос за документи, да кажем, лична карта, уж давай, ще казвам на дамата в общината, примерно, внимавайте с господина, разбрах, аз пет пъти повтарям, Гюмезов. И накрая гледаш, тя написала Гюлемезов. Викам, това е повече. Утреш кака, че не си ти. Но както се разбрахме с теб преди малко... А и също един много хубав спомен аз имам. Спираме катаджия и ми взима личната карта и казва: госпожо Гюзелева, мъжа ви толкова хубаво пее, а вие сега тук с нарушение ще се разправяме. И аз какво да му кажа? Както е казано... Ама то това си е известност направо. Тя може би ще отваря и врати такъв тип. Такъв тип както известност. Както сте преди малко, името не прави човек. Да. Ти трябва да го направиш името. Как се казваш? Абсолютно. Така е, да. Така е. Добре, да ви провокирам с нещо. Кое е по-силното? Водата или огъня? Е, по-силно. И двете стихии са си доста сериозни, но ние имаме такава песен, вода и огън. От огъня може би така си мисля, не ми се налагало, да кажем, ако си в някаква гора и почне да гори гората, стане пожар, по някакъв начин да кажем, може да се опиташ да избягаш някакси, някой да спаси, но в морето може би ще бъде трудно навътре, квеш дълбоката вода и те завърти някой вода, аз съм нали бургазлия, те завърти така, панеш в дупка, няма как да излезеш просто. Как се роди това заглавие на тази песен, вода и огън? Ами той е по стих на наш приятел, много близък и колега Борислав Мирчев, Боя Мирчев. Той го измисли и така. Тя е една бърза така динамична песен. Това си е негово решение. И доста стара. Да. Е, не доста стара. Тя е... Да, има. Но е хубава да чуем. Да.
Вие сте с предаването Нощен на Хоризонт. Сега на телефона е професор Александър Маринов. Здравейте! Здравейте! Професор Маринов, когато някой ви каже дует шик, какви са асоциациите, които възникват у вас и с какво свързвате това словосъчетание? Първо, разбира се, с музиката им. Аз изключително харесвам музиката, която правят Краси и Вили. Слушаме с удоволствие. Това е, така да се каже, продукта на тяхното творчество. Но в същата степен, като се каже дует шик, си мисля за хората, за Краси и за Вили, защото отдавна ги познавам, изпитвам големи симпатии към тях. Разбира се, от една страна много ги ценя като музиканти, но преди всичко симпатии като хора, възпитани, отзивчиви, добронамерени. Откъде тръгна вашето приятелство с Краси и Вили Гиомезови? Тръгна в началото на 90-те години покрай техни изпълнения на различни публични прояви. И след това се оказа, че има нещо повече от това, че сме били заедно на такива прояви. Стана някакво приятелство, тогава сме се виждали. Не мога да кажа, че се виждаме много често, но винаги, когато се срещаме, за мен е истинско удоволствие. Кои са общите ви моменти заедно? Спомняте ли си сега, ето, водим този разговор. Човек, когато пази такова дългогодишно приятелство, пази спомени. Кои са вашите спомени с Краси и Вили Гиомезови? Първо, спомен имам много, когато аз съм бил долу в публиката, те са били на сцената. Имам спомени от такива съвсем обикновени срещи, разговори, да пием по едно кафе, да си поприказваме за музика, да си поприказваме за семействата, за децата. Това е спомена от по-скоро не от ситуацията, колкото от самото човешко общуване. Знаете, в България всеки, може би, ако не втори, поне трети, нарича себе си звезда. Говоря за хората, които се появяват на сцената. Вие сте публична личност и сигурно имате поглед върху тези неща, но Вили и Краси Гиомезови извън сцената, какви хора са? Много скромни хора. Това е едно уникално съчетание на скромността в човешкото поведение с напълно основателното професионално самочувствие. Това не е някаква престорена рекламна поза. Просто те са такива хора, скромни, които ценят това, което вършат, разбират какво значи да си популярен, да си обичан като творец и в същото време няма никаква показност от тях. Признавам си, че у една част от популярните личности в различни области на живота ме дразни показността и самоизтъкването, а при тях това го няма, слава Богу. Вие сте почитател на тяхното творчество, но кои са онези песни, които са ви докосвали, текстовете, които са ви провокирали, какви емоции пораждат у вас? Може би обич. На първо място обич. Това ли му липсва на днешния човек, обичата? Липсва ни на обществото. Иначе като отделни хора, може би всеки от нас или голяма част от нас имат някой много близък човек, с който ги свързва обич, но обичта е изчезнала от нашите отношения, от нравите в обществото ни, от способността да възприемаме хората добронамерено, да им даваме, без да непременно да искаме нещо, да сме сърдечни. Ето това е за Краси и Вили. Те са сърдечни хора в най-добрия смисъл на думата. Шлагерната музика ли е онази музика, която ще води човека напред в бъдеще? Самия факт, че музиката им оцеля толкова години и години на преход, не само в политическия ни живот, ами и в културния ни живот. Знаете, отиде си едно поколение, големи творци, сега слушаме техните песни. Бъдещето какво е? Ясно ли е? Неясно ли е за културата, за музиката въобще? Аз в тази материя съм предпазлив, защото нищо, че съм от семейство на музиканти, но по-скоро предпочитам да казвам какво ми харесва на мен. Шлагерната музика ми харесва, когато обаче има душа. Аз разбирам под шлагер наистина песен, която се пее от хората, която хората си я таманикат, даже когато е минало много време от момента, в който е излязла в публичното пространство.
Обичам хубава мелодия. Обичам мелодия, която да те кара да искаш да я запееш, дори да си даваш сметка, че не можеш, нямаш тези качества. Когато се лее, лее се от гърлото и се лее от душата. Така е във всички песни на Вили Некраси Гиомезови и да. Голямата и богата публика през годините го е показвала и богатия им творчески път. Но, професор Маринов, вие кога за последен път се чухте с Краси и с Вили Гиомезови? Преди няколко месеца, за съжаление, доста време мина, повече отколкото би ми се искало. Трудни са времената сега, хората са се позатворили, по-предпазливи са. Последния път беше топло, видяхме се навън, седнахме в едно кафене близо до моя факултет, пихме кафе, говорихме си. И се надявам скоро да имам възможности да се видим, да си поприказваме. Специално при Краси, изключително цена неговите способности на да прави добри аранжименти. Да влага нещо допълнително в създаденото от други хора. Много ще се радвам сега, като се позатопли, да имаме възможност да се видим на чист въздух. Професор Маринов, предаването ни прави едни такива срещи в ефира. Да, не сте лице в лице, но пък ефира предлага друг тип срещи. Те в момента ви слушат. Ако има нещо, което не сте си казвали или пък искате с нещо да ги провокирате или да им споделите, сега е момента да го направите. Да ги провокирам в известен смисъл, тъй като едва ли това е нужно, но все пак бих им пожелал да продължават да творят, да пишат музика, да пеят. Разбира се, желаем семейно щастие. Имат чудесна дъщеря. Надявам се всичко при нея да е окей, да се учи добре, да напредва. Човешки радости им желая. Човешки радости. Човешки радости. Думи от професор Александър Маринов. Да, голям наш приятел. И много благодарим за хубавите думи. Голямо интерес сте се направили заедно. Изненадахме ли? Абсолютно изненада. Да, определено. Утре ще му звънна и на нас също не е мъчно за него. Мислим, че ще съберем да изпием по нещо. Сега се топли времето вече, може би сега, като мине месец март, надяваме се април. И така Сашо ни е помагал през годините. Име взаимна симпатия и любов с него. Много сериозен, много свестен човек. Приятелство ви свързва и то голямо, дългогодишно приятелство. Дългогодишно, да. Да. Уважаеми слушатели, имате възможността да се чуете с Краси и Вили Гиомезови в ефира на Нощен хоризонт 02-9336-743 0889-202-207 02-963-1565 са телефоните за връзка с студиото. Професор Маринов каза, че любимата му песен ваша е Обич и аз предлагам да я чуем. Добре. Ти в нощта
Вие слушате предаването «Нощен хоризонт». Наши специални гости тази вечер са Вили и Краси Гиомезови, дует Шик. Уважаеми слушатели, обявихме преди песента «Обич», която чухме, че ще имате възможността да зададете своите въпроси в ефира. Аз поглеждам към апаратната. Георги Бангиев се усмихва, защото трима слушатели вече чакат на телефона. Хората не спят. Първият, представете ни се и вашият въпрос към нашите гости. Добра нощ. Добра. Господин Крайнин. Добра, дай. Доктор Бозаров е на телефона. Цяло удоволствие тази нощ в късна доба да слушаш тези прекрасни песни на тези прекрасни хора. Краси и на Вили. Не мога друго да им пожелавам освен здраве, нови творчески успехи и да бъдат все така обикновени и приятни хора. Да веселят българския народ с хубавата музика, защото действително песните им са шлагери, да се запомнят и се запяват от много хора. Краси, бъдете живи и здрави. Всичко най-хубаво ви желая. Поздрави, докторе. Поздрави на Бургас. Благодаря на доктор Бодуров. Следващия слушател, представете ни се, слушаме и вашия въпрос. Здравейте, Николай Славов, от този съм. Прекрасно семейство Гиомезови, или пък дуо Гиомезови. Значи, на мен ми е драго. Мога ли да кажа Красимир на малко име? Разбира се. Виолета да не се сърди. Защото Виолета беше едно време едно от лицата на Тоника. Красимир е Красимир. Така. Знаете ли, на мен ми е драго, защото с ваши песни се жени от опти и за разговорите няма да говоря. Два пъти? Цели два пъти сте се женили. А добре, вашия въпрос към нашите гости. Имате ли въпрос, който ви интересува? Именно. Който... Да. Кое води, Красимир, кое води? Текста или пък музиката води, когато композирате? Благодаря ви. И двата варианта са валидни. Аз съм правил, може би, по-малко песни по готово стихотворение от големите български поети и от по-малата генерация, но повече, може би, са правили текстове по мои песни и в двата случая се получават хубави песни, защото имаме няколко много големи български, така наречената дума текстописец, не я харесвам да ги наречем поети, от по-малата генерация, които са големи и много добри занаечи и успяват да обликат един много хубав текст по една вече готова музика, която не е шега работа. Видяхте ли? Хората звънят, обичат ви. Следващия слушател. Кой ни се обажда? Добра нощ, господин Крайне. Добра, дай. Добра. Добра нощ. С много обич и вълнение казвам и на вас, мило семейство, Джули Мезоли. Обажда се Виолета Владимирова от София. Благодаря ви за топлината, която ни подарихте с гостуването си през тази нощ. Вярвам, че никога няма да има студ в душите ни, докато има такива топли и сърдечни хора като вас, които чрез песните си с много любов докосват сърцата ни. Обичам да ви слушам, когато пеете. Какво да ви кажа, мило семейство? Освен, че много ви обичам. Това е една от любимите ми песни. Бъдете здрави, за да ни радвате с хубавите песни, чрез които докосвате душите ни. Благодаря. Много, много, благодарим. Много благодарим. Госпожа Владимирова, още един слушател, представете ни се. Аз ли съм? Вие сте, заповядайте. Ами, юдейската царица е здравей, спас, здравейте на гостите. Здравейте. Пожелавам здравейте да бъдат живи и здрави и искам да видя да разбера какво е отношението им към въпроса, който задаваш. Въпреки всичко, Господ е избрал българка за иудейската царица, защото в България спасени са евреите, народ Господен. Българите дават пример всички към народ Господен. И българка ще управлява на планетата Земя. Обич за обич. Благодаря ви. Благодаря ви. Следващия слушател, представете ни се. Здравейте. Добър вечер. Кой ни се обажда, откъде? Слушаме ви. Добра нощ, Красимир Янко се казвам. Драго. Слушаме въпроса ви, господин Янков. Да, от София се обаждам.
господин Крайниче, драго ми е да ви чуя. Слушам ви с удоволствие от събота и сега. Чест и почитание на семейството, понеже сега е това, на Красимир и на Виолета. Виолета, да. Ами, Красимир да твори още повече песни, като тази не мога без теб, предполагам, че ще я пуснете по-късно, ако е... Пуснахме. А въпросът към тях е какво е отношението и връзките на Красимир с Стефан Димитров и Богданка, разбира се. Добре. Отговарям веднага. Пряк контакт сме имали малко, защото аз не съм бил в първата формация на легендарната Тоника, но в момента направихме една формация преди няколко години с Ева Тоника Домини и изпълняваме на Стефан Димитров Ладо ли нека да е лято, не на всеки концерт, разбира се, а иначе като групата Домино с Вили, Гого, Ева и Иван, на времето 84-та година Златни Орфея Сънчебрак изпяхме една страхотна песен, която се казва Моя любов, по стихове на Михаил Белчев. И тя се превърна в златна песен, много обичана, без значение награда, която е получила от самия фестивал. И я пеем и до днес. Та това ни е връзката, иначе се познаваме, уважаваме се като колеги и така. Последни двама слушатели. Аз съм вече. Вие сте, представете ли се? Добро утро, здравейте, Венска Манапово. Полски съм вече, Велико Търновско. Добро утро. Радвам се, че съм будна. Да. Слушаме. Да, слушаме. Слушаме ви, да. Да. Дали сте Гюл Мезов или Гюли Мезов? Все едно. Аз просто ви обичам. Защото ме карате да се усмихвам несъзнателно. Ако чуя само мъжкия глас, звучи ми малко хрипкаво и ми прилича на Брайан Адамс, когото много харесвам. Но като се закича до него една виолетка, разбирам, това са нашенския дует. И имам два въпроса. Кой ви кръсти? Шик? Оле. И имате ли тези на песен? Но много ви отива името и ми звучи елегантно, като музиката ви. Пожелавам ви да бъдете все така шикозни. Благодаря. Много благодаря. Благодарим ви. Благодарим ви, ма те наистина са шик. Аз ги виждам и мога да ви уверя, че наистина са шик. То името откъде дойде? Името, когато създадахме първата си песен Обич, която мина преди една песен. И... тук я дадахме в Националното радио. Тогава директор на забавна редакция беше Иван Пеев, светла му памет. И той каза, добре де, песента вече се наложи, хората искат да я чуват, как да ви да обявяваме? И аз казвах, ми Вили и Краси. И той вика, стига, глупости. Вече Дони и Момчил имаме. Вие трябва нещо друго измислете. И ние почнахме, въртяхме. То в такива моменти пък нищо не ти идва. И Краси вика, бе, дай да се казваме Шок. Викам, Краси, кого ще шокираме ние с тебе? Аз се имам за нормален човек. Кого да шокирам? Викам, дай по-нежничко, така Шик. И така тръгна. И така тръгна. Ангажиращо е това име. Така, тежало ни е през годините, но пък... остана. Остана и се наложи в българската популярна хората музика. Хората ще го кажат, да. Но това е... Телефоните не спират да звънят. Аз поглеждам към апаратната и виждам, че хората продължават да звънят. И сега ми се иска да чуем една песен и след това да продължим. Но преди песента още един последен слушател. Добър вечер, чуваме ли се? Добър да, вечер. Кой ни се обажда? Казвам се Димитър Димитров и съм от град Полски Трамбеш. Вили и Краси, вярвам, малко ли много ще се сетят покрай полските стопчета. Разбира се. Което Веско Маринов провеждаше последното издание преди COVID-а, който нас пъти. Но тази година пак се очаква, Веско, знаеш, тази година ще го правят живот и здраве, само да сме здрави от тогава. Да, да. И спомените ми останаха от тогава с вас, когато се срещнахме и се снимахме и имам така благодаря за
хубави албум с Тоника Домини. Надявам се да получа и новия албум, когато излезе. Първият ми въпрос към, към вас да попитам кога ще излезе новия албум, и вторият ми въпрос как, специално към Краси, както и към Вили искам да задам. Какво мислите двамата за премиите на творците, за което много се коментира, и доходи и така нататък, изпълнители на свободна практика и опитни и утвърдени и така нататък. Доста се вълнувам малко, така извинявайте, че... Не, няма проблем. Добре, благодаря ви. Сега първо към първия въпрос. Кога ще те излезе новият албум? Е, трябва да е тази година, крайно време. Трябваше да бъде миналата година, но не стана. Тази година трябва да... Имаме да запишем още една песен цялостно. Последните две песни, преди последната, Вили вече е изпела нейните неща, ще направя моите. Надявам се да успеем да намерим и заглавен албум, както говорихме. Надявам се Игор Марковски, нашия приятел, да ни помогне. Той ми е обещал. И предполагам да се произведе някъде до края на лятото. До края на лятото. И по втория въпрос с няколко думи. По втория въпрос той е много разтеглив. Много разтеглив, тема. Но все пак да дадем някакъв отговор. Да, но тя, според мен, тя е по-глобална, защото сега едни творци бяха включени в първи списък, сега втори, втория, сега пък младите певци искат за независимите артисти. Отделно има балет, които и хората играят балет, има художници, не само музиканти. И още този проблем трябва да се реши по-глобално национално ниво от правителство и така. По-глобално. Аз бих допълнила само, че има един морален аспект, защото ние сме много дълго време на сцената и ние така, без да искат или нарочно, сме пропуснати от този списък първия. В никакъв случай не се оплаквам, но наистина нас не няма там като творци. И така, това не ми говориш, не ми проговори добре отношението на колегите към нас. В никакъв случай не се оплаквам, нали? Так, сигурно така е трябвало да стане. Господ така е решил. Но това е, нас ни няма там. Надяваме се, че отговорните институции и хора в държавата ще поправят грешка, защото това е наистина грешка. Ще продължим, защото отиваме, поглеждам към часовника, към финала и на предаването ни, но преди това ще чуем една песен. Песента е Болярка. Thank you.
покои, как да ги отворим, за да светим до друг. Знам, знам, царските устои, как ще ги пребродим на света на Бог. Знам, знам, царските покои, как да ги отворим. Вили и Краси Гиомезови, дует Шик, са гости в предаването Нощен хоризонт. Не остава много време до края на нашата среща, уважаеми слушатели. Краси, аз не можах да те питам за футбола. Разбрах, че си страстен футболен фен, знаеш много факти за футбола и така нататък, но ще дойдете пак в предаването. Разбира се. Аз бях футболен фен, вече не съм, признавам се честно. Сега съм най-голям почитател на тениса. Тенис на кор, въпреки че никога не съм играл тенис, но Вили знае, че ставам като са тея по Австралия, те различно число време, ставам рано да гледам. А футбол ме стана малко безинтересен, защото цял матч ще играе 22 души и накрая завършват 0-0 и няма развитие, докато при тенис една точка да загубиш, просто може да загубиш целия матч. И така. Ще си говорим и в следващите ни срещи. Изключително ми беше приятно да сте тук тази вечер. Книгата на музика и текст на Нощен хоризонт е пред вас. Успяхте ли? Да, разбира се. Трябва да прочетем какво сме написали, нали? Въпреки всичко, аз съм писала не се страхувайте, а се обичайте. Аз съм написал, въпреки всичко, живота продължава, бъдете щастливи, дуетчик и два подписа сме ударили. Бъдете щастливи, това е посланието към нашите слушатели, които не спят тази нощ, защото и вие самите видяхте, че те ни се обаждаха, разговаряха с вас, питаха. Много им благодарим за вниманието. Хората са щастливи по различен начин, точно така. Се обадиха немалко хора и така. Предлагам нашата среща да завърши с песента Като стара икона, но кажете ни няколко думи за нея. Еми, тя е от една от хубавите ни песни. Тя е по стихове на Дочка Банева и направихме 2004 ли беше? 2002. 2002, да. 2002 и наистина получи се. Краси казва, че много бързо я е измислил, много бързо я е направил песента, така че ако искате... Тръгна веднага и се получи. Ма някак си лежат ви баладичните песни, някак ви отиват. Може би това е вашата запазена марка. Еми, това може да го кажат само хората. Ние сме я създали и се радваме, че я харесват, но какво ни лежи, има и хубави, по-които да си харесваме, но тя е една от хубавите. Кога? Вие казахте към края на тази година да очакваме вашия нов албум. Но трябва ще до началото на есента да е произведен, да е готов. Да. Като го направите, да дойдете в студиото на Нощен хоризонт. С удоволствие. Да го представим. Добре. Благодарим за поканата, че ни поканихте и така. Какво да пожелаем на всички онези, които ни слушаха и не успяха да се обадят? Ими, какво да им пожелаем? Аз по принцип съм родолюбка, много обичам България, българите и много искам живота ни да стане по-добър. На всички желая живота ни да стане по-добър. Краси, за теб България? За мен България е всичко. Ние сме имали възможност да живеем в чужбина през годините, но не сме останали. А на всички българи и наши почитатели им желаем да бъдат здрави, да не се пашат от вируси и от всякакви болести, защото в крайна сметка Господ ще ни запази. И да бъдат най-вече щастливи. Всеки човек е щастлив по различен начин. Да търси щастието във всяко едно нещо. Имаш ли нещо, което не успях да ви попитам, а пък трябваше? Не. Всичко не опитам. Много ви благодаря. Бъдете здрави, пазете се в тези трудни времена. Смутни времена, точно така. Смутни. Но и продължавайте да творите, защото ние, вашите почитатели, ви обичаме. Вили и Краси Гиомезови бяха специални гости в предаването Нощен хоризонт. Останете с нас, уважаеми слушатели. Сега ще чуем песента Като стара икона, а след 2 часа ще продължим с въпроса ни към вас. Като стара икона, икона в стената, за
свети доброво на душата си. Не попитай дали, дали си съгласен и къде ще вместиш съдбата си. Кой на нея спои ще рисува, кой ще стане глава от приличие, кой със свещ се моли да бъде на заслужено място на кичена. Като стара икона, икона в стената, закачи доброволно душата си. Не попитай дали, дали си съгласен и къде ще я вместиш в съдбата си. Кой старателно ще почисти драги сълзи, ранними открития, ще поскърца ли, що бя докосна, или паво ще скрие сълзите си. Cheers.